С много голямо удоволствие ви представям едни от най-добрите скиори сред децата на световно ниво. Алберт и Сани Попови. Сани, много рядко на трасетата, по които карат и момчета, и момичета, се случва на скоростни дисциплини момиче да е по-бързо от всички момчета. Разкажи ни кога и как успя тази година да постигнеш този уникален резултат? Ами, бяхме в Андора. Предишните дни на гигантския слалом станах трета и някак си имах доверие на ските, на терена, на всичко. Бях уверена в себе си и реших, че няма от какво да се плаша и да го мисля толкова. И пуснах ските и станах първа. Супер, поздравление, звучи много по-лесно, отколкото за сигурност всъщност е било. Алберт, много рядко пък се случва момче, което е една година по-младо от директните си съперници в дадена възрастова група да победи големите батковци. Наистина, много рядко се случва това. В Пинокио обаче е едно от най-силните състезания за децата. Ти успя да постигнеш именно това. Кажи ми, имаше ли промяна в респекта на твоите съперници към теб след този феноменален резултат? Да, всички състезатели, както и миналите години, се познаваме и си говориме. Всички, когато станах първи, много ми се зарадваха и доха да ме поздравят и бяха очудени как така съм по-малък и всъщност ги победих. И всъщност и аз бях много очуден, защото колкото и да се труда, колкото и да тренирам, не мислих, че може да достигна тяхното ниво, когато имат и с една година повече тренировки, но явно, че може. Явно, че може и толкова труд. Пинокио, я да ни покажеш сега и трофея към камерата. Дами и господа, благодаря ви.